Ето тук има един пиян дядо. Той се казва, не знам как се казва, ама пиян дядо. Ама напил се не може да върви. Не може да стане. Не може да стане. Ето бирата му къде е. Ето е бирата му. Не може да стане. Айде на здрави, дядо. Айде, дигай, айде на здрави, дядо. Атай на здрави. Ето, дядото е много пиян, не може да стане от масата.